Айде, накарай го. Да направи някаква компилация. Що няма се навие, бе? И му се занимава ли по? Тук съм си го извадил и си го размятам по цялата карта, брат, разбираш. Вадят си го и така го размятам и който мине пред бръснатия и пада, ляга. Поема го отзад. Немо. Немо, дави се в говна, бе, братле. Немо, дави се в лайна, братле. Не. Аре, брат ми! What the fuck is this guy doing? Бро! Значи, разпитвах ти пайк и ти вземаш нами. Това какво означава, че обичаш да имаш курчета в ануса. Това ми говори на мене, като пикнеш нами срещу пайк. Абе, не да кайтваш натам, бе, отца просто! Ти си направо. Майнкрафт хардкор. Виж как ги знам, аз съм професионален майнкрафтър. Аз съм професионален майнкрафтър, бе, брат. Учи ми на бръснатия кур другия път, бе, момче. Как вика? Така вика и на кура ми, както викаш тук като си кацаш от тебе. Ама на кура ми отгоре, смешник. Не, аз не мога да се занимавам, брат. Това е дъното на помията, бе, братле. Това е сока на буклука, бе, човек. Няма и една игра с гарен. Защо се бавиш толкова много с този ултимейт, бе, брат? Кажи, защото съм напукан отзад. Газама сърби. Искам курчета отзад да ми влизат. Абе, представиш, че е дъното, малко си изкопал от дъното, намерил си малко фашкики и си се намазал. Това е мерал, бе. Като си голям адрес, каже на гатанка, да им дали ще отгатна. И вика... Уйо Боба, Боба Леба, Леба газети, къде ме е Уя? Гледай! Гледай откъде дойде. Аполо 13. Акостиране на луната, брат. И може да повръща докато се движи. Това как ви звучи? Движи се, повръща, лети, взривява. Обаче Джип има клинс. Той премахвал магии. Обаче Джип има клинс. Я бяга. Я бягай, бе. Я бягай, бе. Кой ли е това? Манига Джин... what? Какво се казах? Какво казах? Съпорт било това. Моя бръснат е кур съпорт. То не е горска дупка, то направо е горска пропаст. Аре, има ли една кучка да играе, да влиза в Уест? Чакам ви. 3 минути ви давам тук да гледаме трейлер на Genshin Impact. Давам ви 3 минути. Аре, стига, брат! Това беше бати гаврата, ти баш ли са, брат? Аз се надрицках тука, бе, няко. Това го спасявах ли е, човек? Ако не бях се надрискал тука. Не. Аре, брат ми! Какво? От кое, бе? Абе, бягай, бе, брат! Аре, стига, човек! Да!
Autofill protected, да. Кура, братле. Autofill protected ми да. Погледни го, Трашо Трашев. Купил си акаунта вчера. Трашо Трашев, погледни го. Да е, бай, букука му мръсен, да е, ба. Свеж от 6 лева ще се запаля утре. Кензел. Пидет спинъра. Ива само са върти на курен. Абе да те еба от тебе игра. Треш бранд. Малкай. На кура ми се изпикай.